kilograma spora. Mihne Krstev, červeno triko, Makedonija, je jedan Mihvela Veliko Trnovo, sino triko. Kula za Radoviš. Кръстен Македония. Категория 50 кг. Да се качи Айдар Мехмедов. Стори. Мехмед Кръстен Македония и трети Мустафа Ремзи Руса. Награждаването ще извърши Рахмет Цукра, световен шампион. Стори Кръстен Руса. Възпитани на Русинската школа. С личен тренер Георги Ачев.